todo. ¡Oh! ¡Oh! Дава килте на куршум! Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шарок Хекс, мен са Бама Пъ и Злати, както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и ще играме Shooters vs. Stunters. Да видим 10 на 10 сме, как ще ни разпредели в отборите, сега ще видиме. Това са снайпери ли с кола? Да, снайпери срещу Stunters, само. Така, значи аз монстъра, мара аз съм... Те, то крадец съм отбор. И аз съм със Злати. Да, вие сте двамата. А монстъра при тебе ли е? Да. Е, ние сега ще ви биме. Вие какво си мислите? Сега като ти разплом главата с снайпера и... Аз залагам 10 000, от знам, че спечели. Аз съм с Шадова. То няма да ти зачете бета, защото ние не заложихме нищо. Сега ние ако сме с... Ооо, ние сме с снайперите, сега ще ми пропрошим. Шовото бе, Иляна, сега ще ги премажем направо. Сега всичките едновременно и... Да, пускам хако, пускам базуката и чао. Злати хакериста. Злати, в коя класа ти е човек? А, Злат. А, няка... това, ние сме на различни позиции, бе. Кой е с розовото? Кой е с розовото? Се взрива и... Пазете се бухали. От тази рампа въздуху, бе, бата тъпнята. Спуках ти гумата, Злати. Шопот. Неков тук се опитва. Не! Крадеца се качи! О, ще те гледам, а? И лянката идва. Опа, и си заминава. Не можах да спра, е. Абе, тая рампа е във въздуха, бе. Е, па да. Ей, гата се е. Ей, аз тука... Опа, някой ме цели. Аз съм това. Абе, много... Опа! На един му праснах главичката. Не ме стреляйте. Спири ужас, бай. Ааа, Злати, ела! Ела, ела, ела! Ела! Бе, ми спука гумата, шоуто. Аз ти гръмнах главата почти. Дава ли нещо къде да ме регенва? Ако аз ще седим тук, като не се регенва. Ужас. Някой е тушира. Монстъра. Кой си с черното? Гледаш оправим. Кой си ти там и не мърда, бе? Злати, Злати, ай качи се в колата, бе, човек. Кой седи там и не мърда, бе? Кой може, Злати? Мах по клад. Ела, бе. Сато... Абе, той е спука на гума, умреха, е бати го бака, байко. Злати ми създава излишна работа. Иля не ти, не ти си рип. Мене монстъра му уби. И той ако не, той ще съм аз. Нисъм. А, бе, то крадеца ще седи. Стига сте пугали, бе. Най-мразим те така, като засменят коли по 30 пъти. Аз си дошло, няма сменял в момента. С една и съща си бе. Гледали. Вие сте прота за той. Добре, то защо си той на едно место сега? Да си регенне крафта. Ние тука да ги чакалиме човек, 10 човека, само чакаме да тръгнат и ще ги разпукаме направо. Добре, какво прави този, бе? Умира. Асистът! Брат, аз взех 1000 асиста. Добре, то пиранията ли какъв е, какво прави в момента? Това не мога да разбера аз. Еми чака да потече вода, да е... Те го сменява, на нищо му нема, на неговата кола нищо му нема и го сменява кола. Опа! Let's do this! Do it се казва, do it, do it. Just do it! А, нещо ми влезе в окото, фак. Умирам, не виждам. Окей, сега умираш, верно. Аз ли умирам или е тази жена? Айде, то снайперите, много тъпо са сложени на ръба, бе. Да, точно да се фърлиш. Те са направени за... Нека се сили тука. Его, бе, е монстър. Значи, кога че ме буднеш, смешен. Айде, будете се. Пао, помоля ти се, не ме убивай!
Бао ме опи! Ще му оставиш и да живея. Май. Еее, не мога да преценя колко трябва да се засиля. О, в другата мишка ми пречи нещо. Опа, некои ме оцелих. Абе, защо рампата е във въздуха, бе, what the f... Убити го тоя беге монстър. Смешник. Аааа, не успях! Фак. Добре. Леко бутнах колата аз. Мисля, че му схванах цаката и колко трябва да се засиля, пък сега ще видиме. Опа, някой целих ми си. Don't shoot me, bitch! Те прицелих, бе? Не. Те го басе, идва. На кой? Не! Не! О, да възбех да му пръснем главата и падна надолу. Фаак! Стреляйте го този, бе. Стреляйте по този. Убийте го, бе! Скази, ме, умре! Сгубих. Тъбът тръгна на мегази, аз се мраднах. Губите ми. Фак. О, тук има кола, някой слиза при вас, хора. Е, това не е честно, бат, това е ретардска работа с кола. Не знам, а... Вие сте по-големи ретарди с снайперите, май го усещате. Ти го усещаш, мухал. Гле. Гле, сега ще те правим тебе. Мъжки мухал. Нищо. Абе, това ваше да не ви бута горе. Гем, не, опа, право, да. Този ме бутна отгоре, човек. Аз си казах! Не, он нарочно ми бута. Как се казва тоя? Пиранията. Е, вече пиранията, не знам. Постоянно го, ще го тиквам, ако влезе. Ааа, лази бухук! Ааа, бухук, гаде, даре, убий го! О, ес, минавам пред склад, о, ес. Ти ли изкочих, майко мила? Жив съм, Е, аз тегло се качих! Хора, време е за трети рунд, водиме 2 на 0. Би трябвало това сега да бъде easy рунд. Стига някой да не се качи, че... 2 на 0 благодарение на предател в отбора. Да, веднага ми спукаха гумите и ме убиха! О, верно ли бе? Е, патика сметлията е в това, все неща ми. Та, те губи си повече няма да се ги играе. Помощ! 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 Не бе, не бе! Не! Кой ме бутна? Fuck you! Време е да приключваме курса и да биеме 4 на 0. Добре резултата! 3 на 0. По-добре да не знаеш. Спокойно, сега че видиме. Сега като слезем долу с снайпер, че видим. Ей, глуп! Глупости! Паднах! Бега! Злати са да му викали. Глупости, паднах! Чакай, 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 лягам, лягам. Така, лефт. Останаха Баумапа и Рони Гейм. От тук мога да мина, нали? О, мога. Злати, тук ли си, бе, брат? Оооо, комбо, ломбо! Нали знаете, че сте мъртви? Не! Мухъл! Мухъл! Айде! На свобода! И лаката! На свобода сме! И лаката се качи като пълен изъм! Ебат! Ти ли караш? Да. Аз също от началото се фърли. Ооо! Дабъл кил с един куршум! What the fuck? Нуп! Ооо! Това беше лати! Ужас! С един куршум, два зайка, това не съм го правил никога в GTA, човек.
Оу е, я имам сега статистиката 4-0. Направо оби разбихме. Ама те изфърлим като някой букук от колата. Я да видим сега общите си. Давайте лайкчета, лайкчета, лайкчета. Лайкчета за 50 RP безплатно. Злати дислайк. То пак му дава арки, така че. Да, да, то няма значение дали ще го слушаш лайк или не. 6 кила, добре, първо място, господ с един и лянката с 0. Та хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайк, така мога да го хареса, оставите ми коментар и разбърлите за нашите канали, заради си всеки ден. Освен това, ако искате да гледате от гледната точка на брат ми, може да отидете в другия канал и да гледате от там. Линк ще има в описанието и това ще бъде всичко от нас. Чао, чао!